е една съвсем нова придобивка за кметството. Разкажете за нея повече. Искате да кажете за охранителната система да. С камерите ни? Понеже имахме няколко случая, на които алпаши ни избягаха и така не успяхме да ги заловим, и то поради това, че не успяхме да видим автомобила, да видим типа на автомобила и автомобилния номер, и успях да осигуря едно финансиране. То съвсем не беше малко така като сума, и закупихме тази охранителна система видеонаблюдение, която това са съвсем нови камери, тайванско производство, които имат интелигентна функция разпознаване на автомобилни номера. Даже направихме експерименти. Тя съвсем много, преди 2 дни я монтирахме. Успява при доста висока скорост да разпознава автомобилните номера. Освен това се вижда и типа на автомобила. Така че е изключително полезна. Ще бъде и на нас, и на органите на МВР, когато се наложи да видиме номера на автомобил, който е преминал от тук, и естествено заснема и движещите се хора. Кое за вас е най-важното, приоритетното като проблем за село Бреница? Върху какво вие ще съсредоточите своето внимание? Още когато бях избран за кмет, най-важното за хората беше престъпността и спокойствието. Значи хората искаха, и многобойните въпроси, които задаваха, бяха в този аспект да бъде овладяна престъпността, да има спокойствие, да могат да живеят спокойно в Бреница. Това беше едно от най-важните неща. Да. Живе? Кажи. Тук сме на Пицарово на Бента. Какво правят в кметството? Аз да не би да съм в кметството да стоя. В кметството седят кметовете с костюмите. Аз костюм не хода. Тук съм на Пицарово на Бента. Какво правят? Изкъпене черпа. Черпеше се едно време по комунистическо време. Сега са не черпи вече, и това е. Те идват тук, вършиме работа. Уния с прогоня снимат. Ти като гледат, уния с прогоня. Не мога. Прикарай. Успявате ли? Определено да. По какъв начин? С какви средства? Така с добър контакт с хората, които са такъв контингент, смятам, че постигнахме най-лоши резултати. Аз онзи ден водих вашия колега в един от горските масиви, където той не успя да намери нито едно отсечено дърво. Това е във всички горски масиви на територията на Бреница, които са наша собственост. Не стига това, си го правим си труда да съдим и нови дървета, не само, че не унищожаваме старите. Значи това всичко е много работа, разбира се. Не можеш да разчиташ на това, че си казал не правете това и всички те слушат и моментално го правят. Естествено с контрол, и то засилен такъв, с постоянно тичане, включително и нощем, и така. Случвало се понякога да ставам по 2, 3, даже 4 пъти за една нощ по най-различни поводи и проблеми, и това в края на краищата към днешна дата дава своя резултат. Имаме съвсем малко кражби, значи ако направим една съпоставка за последните няколко месеца, имаме 2 или 3 кражби, което е много малко, и в сравнение с фрапиращата престъпност, която се ширеше на територията на кметството, която се шири на някои други места в други населени места, искам да кажа, е нещо несравнимо.
Село Бреница изглежда чисто и подредено. Това на какво дължите? Ами... Има хора от временната, така наречената временна заетост, които работят тук в кметството и естествено, щом ги накараш да работят и има и резултат. Те са ангажирани по програми? Значи по програми правителството направи известни съкращения и сега за първи път тази година имаме от този месец ще имаме няколко бройки. Останалите са, които работят така наречените дни, за да могат да получават социални помощи. Но и с малкото хора, които работим, пак успяваме да се справим. Макар че Бреница е доста голямо село, 64 км уличната мрежа, но все пак успяваме да се справим и да поддържаме в едно прилично и задоволително според мен състояние. Това са работници по програма ли? Да. По програма, да. А коя е програмата? За помощите, петдневките. Петдневките, да. Ами кажете какво искате да ви кажа? Доволни ли сте от кмета? Не. Защо? Трябва да има причина, по принцип. Защо е така? Ма то от кмета ли зависи и тук да зависи на работа? А харесвате ли си селото? Не, Харесвате си селото, па не сте доволни от кмета. На кого се дължи това, че селото изглежда чисто, подредено? Ама хапа и да си, като не сме на работа и нямаме пари. Тук, като си дошла на... Значи тук всъщност си е моето село, при баща ми. Тук района е... Нищо, че има земя, тук района е много по-беден, отколкото в Балкана. Защото там е близо до големия, до града. Все пак има работа, докато тук в тия отдалечени села кой има нищо. Нищо не има. Значи карахме с нея курс за социален асистент и програмата уж е за 5 години, те ни назначават от година за година. И сега, например, не са назначили никой по тази програма. Един доста голям проект, който е изготвен отдавна и се надяваме тази година да го вкараме. Това е за основна реконструкция на рекичката, която тече през селото, селската бара, така наречена. И ако успеем да се пребориме, евентуално ще направим едно много добро движение напред във връзка с благоустрояването и по-нататъчните действия, които сме предвидели като за след този проект. Стига да има средства, вие имате готовност. Няма никакъв проблем. Имаме готовност не да ги откраднем, а да ги оползотворим. Да ги оползотворите по предназначение. Са предназначени, да. Здравната служба е непосредствено залепена тук до сградата на кметството. Има двама общо практикуващи лекари, които изпълняват задълженията си на територията на кметството и нямаме съществени проблеми във връзка с здравеопазването. Базата на здравната служба има. Да, доста добре. Значи тя е направена още на времето с сградата на общината. Доста добре направена точно за това, така че лекарите нямат проблем с сградния фонд и с здравеопазването като цяло. Като първична помощ в селото. Горе-долу справяме се вече 10 години съм тук. Той да е малко по-късно, 2003. Щом толкова време сте се задържали, значи допада ви. Не,